при доктора. Докторе, ставам събале, гледам тъшаците ми сини. От какво? Не знам. Чай ги прегледам. Сини. Наистина са сини. Гледай сега, тия апчета ще дам да ги изпиеш, може да се оправят. На другия ден ида. Докторе, паса сини. Не става, братче. Паса сини. Да видим. Слушай сега. Това е опасно, мога да умреш. Не е хубаво така. Трябва да оправим някакси работа. Добре, докторе, какво трябва да направим? За да останеш жив, трябва да отрежем кура. Иначе, че посиневат още повече, посинееш цели и ще отидеш. Трябва да отрежем кура. Докторе, защо бе? Иначе, че посиневат още повече, посинееш цели и ще отидеш. Па щом трябва. Отрезал му го, след 2 дена то пак ида. Добре, доктор, отрезаваме курата, шансите ми са пасини. Ти що не провериш дали дънките не ти пускат? Дали дънките не ти пускат?